Защото малинкото на 2 месеца. Ами той един циганин тук минавал да рови и отворил раничката да види, нали, какво има вътре и бебето. Добре, че контейнера пълен, че то беше отгоре. Ако беше празен, щяем да го затрупаме с боклуци цялата махала. Прималяха. Как може? И те отгоре в тази раница. И раницата е отгоре. И аз даже го открехнах вътре малко, да не се задуши, докато дойде, нали, бърза помощ. Ако знаете какво хубаво бебенци. С черна косичка. Не знам пол какъв и те го взеха в линейката. Така че просто са много добри бейсболисти и всъщност... Какво контрацептив знаеш? Сега в момента не се сещам. А ти знаеш ли какво е контрацептив? Да. Какво? Ами без коментар. Гонореята какво е, знаете? Гноея? Гонорея, да. Не. Сифилис болест ли, която се предава по пол? Ами спин е една от най-големите болести, които може да се предаде и не е лечима. Другите са срамни въшки, ебола. Се засили да им светне в Министерството на една червена лампа. Аре, Марти! Претрансформира и преобразува училището, ще бъде... А за здравно образование колко остава? Малко остават. Сега, ако 2 или 3 занятия на срок има по здравно образование, това е добре. Кой обучава учителите? Това са преди всичко класни ръководители, които в часа на класа провеждат тези теми. В интерес на истината, училищното ръководство не е организирало такова специално обучение по здравно образование. Между щата, съществен ръст в развитието. 13 елитно Какво разбирате под отговорно сексуално поведение? Подбиране на партньорите не е случайен принцип. И все пак да се ползват всички протекции при секс и така нататък. Да са сексуално отговорни. Кое провокира към случайен подбор на партньори? Алкохол, наркотици. Колко от вас имат презервативи в портмонето си? 3 човека от целия клас. Браво, бе! Какво как смята? Нали? Нали го едно момче? Така ли е? Ние водим здравно образование, имаме програма без свободен час. И когато влизаме в тези часове, колегите, които са сертифицирани, както педагогически съветник, както аз, училищния психолог, провеждаме такива часове. Тоест, ние можем да си позволим, нали, доста по-често да го правим. Ако е толкова... На втора английска са интелигентни деца, малеля. Трябва да бъде задължително в учебната програма, защото иначе то винаги ще бъде бедния братовчет, който зависи от доброто желание на педагогически съветник, на конкретен учител, на неправителствена организация и по този начин никога няма да бъде систематизирано, а ще се случва на парче, по някакъв конкретен повод и няма да се случва навсякъде. Ще се случва в големия град, в елитната гимназия и няма да стигне до всички млади хора. Ако искаш и него нещо може да... Чакаме пациент. Идва девойка, например,
16 годишна, един от куриозните ни случаи. Тя идва по повод закъснение на мензиса. Виждаме, че вече е напреднала бременността, 10-та седмица, това е 2 месец и половина от бременността и тя каза, не е вярно, той ме пази, не може да бъде.